евро. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, ни ни изпристои у веки веков. Амин. Пръст и си открил премъдростта си на младенците. Ти си дал. Ти си ни заповядал да се трудим, за да изкараме на същия си хляб и да удовлетворяваме нашите телесни духовни. Съпраняя крестом Твоим жите, Господи, люди Твоя, и благослови достояние Твое победи. Православному българскому народу на сопротивния даруя, и Твое сохраняя крестом Твоим жив. Давай, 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 давай.